Здрасти, аз съм Димитър Папазов. Отново е това време. 5 часа с Сабалянка. Още петелите не са станали, обаче аз съм станал. Не знаем защо. Пия си кафето и спрекавам самичък. И го записвам това и после смея самичък, защото съм мега лудия. А ти какво съмняваш мене, вече? Като е, второ се занимаваме с многоязични сайтове. Значи как да си направиш сайта на няколко езика и това да става до някъде динамично и лесно и да можеш да го разбираш. Първо като стана дума за многоязични глупости. Гледай брат, та с Аллах Акбар. Много ме заребява тия две клипча. В принцип аз много много такива фасни не се заребявам, нали? Като цяло обаче е така и тия две клипчета просто ме убиват. Всъщност те са 3 или 4. Ще сложа линкове в това. В описанието долу да ги видиш направо. Ще ревеш брат, няма етап. Те, пускам, гледай сега. Да, това беше тъпа, ама и това следващото направо ме разбива всеки път, не знам. Просто гледай. Ами жилото, брате, това е FL Studio. Използвам мега яката програмка. Може да я погледнеш някой ден, ако искаш. Забележително неща с некоя прави само. О, добре, света. Ще сложа линкове, брат, в описанието, сега да не губя време. Да и към хардкор частта. Значи, как да направим тази фасня да е на няколко езика. Както виждаш, е просто HTML. Всъщност не го виждаш, вече го виждаш. Значи, няма нищо сложно. Meta tag, title, 2-3 инклюзнати файла. Нали, нещо стандартно, нещо, което ти определено можеш да направиш. Хедъра представлява ето това. iOTURISA. Нали, просто HTML, който е инклуднат ето тук, също е за менюто, също е за фултъра. Значи защо инклудвам, а не ги написах тук, защото примерно ако имам няколко файла още, където трябва да има същия код, аз след време като искам да променя, примерно хедъра, примерно тук ще пише моя як сайт. Ако искам това да го променя, имам още примерно регистър, логин, логин, там дето ги използват то HTML, нали, един същ. Аз трябва да влезна в всеки един файл по-отделно и да го напиша. А когато е с include, аз мога да влезна в ето файл, в папка include, ето го къде, ще променя и тук и ще се променя всеки файл, дето използва, дето съм инклуднал то HTML код. Разбираш? Също и за менюто и за фултъра. Това е основата на инклудването. Тъй, тук имам някакво body, което съм стал някакъв div, вместо да го инклудвам и него, просто го хардкоднах, защото съм гаден. Тъй, горе една променлива, която просто се чудиш за кое, и аз знам. И нарочно не ти казвам за кой, няма и да ти кажа. Не, чувам се. Значи тя е за една лекция, която ще ти изнеса в момента за PHP, за да съм сигурен, че ме разбереш как работи това нещо, което искам да ти покажа. Тъй, тази папка я затварям за секунда, се откриваме. Виждаш, че нагоре е декорирана една променлива. Ако тази променлива, чакай да си я копна, искам да я изкарам ето тук, с ехо, бам. Опа, да, ето тук след минуто. Тя ще се изкара, ето, давай, това е съдържанието, давай. Така, ако тази променлива искам да изкарам преди фултъра. Ето е къде, давай. Ако тази променлива искам да изкарам преди хедъра. Давай, е къде, готово е. Какво ще стане, ако тази променлива декорирам някъде, примерно, ето тук преди фултъра. И искам да я изкарам преди хедъра. Примерно променлива, така. И няма. Ако мислиш, че някъде е скрита в source кода, не, няма я. Защо? Защото декларираме я ето тук, най-отдолу, на ред 23, а я изкарваме на ред 11. И веднага ни идва на къл, че PHP може би чете скриптовете отгоре надолу. Какво значи това? Ако аз декларирам променливата ето тук, на ред 11 след header PHP, не мога да я използвам с това съдържание, което е в момента. Не мога да го изкарам съдържанието и преди това. Защото тя е създадена ето тук, но мога да я използвам насякъде от мястото на създаване надолу. Така, сега да видим малко магии. Примерно, да я върнем пакет като горе. И ще влезем в този файл, header.php. И ще изкараме тук. Значи, ехо. Променлива. Да, ето. Така, бам, така, и давай, какво стана сега,
изкарва се. Защо? Защото, както ти казах, PHP инклюдва файла. Какво значи това? Ами, когато се прати файла към браузъра и той е почне да рендва, нали, гледа тук на PHP, това е останата, нали, вика си PHP приложението там и всичко да се смята и да се генерира HTML, ако ще генерира нещо. Въпреки че това е текст, то това всъщност е, нали, пак HTML и се праща към браузъра и той си го намества там, където изкарваш тази променлива. Всъщност, ние изкарваме ето тук. Защо? Това е отделен файл. Как така файла ще вижда какво сме написали в този файл? Ами той е инклуднат. Както ти казах, понеже променливата е декларирана на втори ред. Това е много по-отгоре, откъдето я викаме. Значи ние тази променлива може да използваме навсякъде надолу. А понеже това файла е инклуднат на линия 11, тази променлива вече има някаква стойност. И скрипта, който е вътре в този файл, без значение дали е HTML, Flash, Mash, има видимост към тази променлива. Така. Сега направим обратното. Copy-paste. Така. И тук я, нали, тук я декларираме. Тук отгоре искаме да я покажем. Ще стане ли номера? Не. Защо? Защото без значение, че е в отделен файл генерирана, тя е генерирана много по-долу, а ние искаме да използваме много по-отгоре, което е невъзможно, след ако преди това не сме дали някаква предварителна стоеност. Така, ако стане, ако изкараме тук преди фултъра, примерно. Мето, всичко се и 6. Ако стане, ако я изкарам в самия фултър. Header фултър. Ето тук. Така, PHP. Тагвайте, PHP. Ехо променлива. Далее. Ето, виждаш, без значение, че е в отделен файл, ние декларираме ето тук, понеже този файл се инклюдва много преди фултъра, фултъра вече има видимост към тази променлива. Тъй, общо взето, инклюда взима информацията от този файл, ето тук, и го поставя на мястото на този ред. И все едно всичко е в един файл, разбираш ли? Не се бъркай, че инклюдваш файлове и т.н. Може и тук да има инклюдове и тази променлива ще бъде видима за всички файлове, които са инклюднати тук, примерно. Разбираш? Не, нали? Знам. Както да е, трябва да ти го кажа. След време ще сетиш, ще се осъзнаеш малко и ще го сланиш. Сега как работи нашия скрипт, който ще правим за Multilanguage Support? Ми правим се една папка, folder и примерно ще кръстим langs. Еуре. Вътре правим един файл, който се казва bg.php. Отваряме PHP. И примерно вътре се вижда някакви фасни от рода на заглавие bg, примерно ще е равно на на български, на asad. Ето така. И примерно има нов файл, примерно php. И тук се заглавие n. Ето го къде. И това тук примерно стоеността е на английски. Ето. Всичко е 6. И когато са инклюдни файла, нали, include langs наклоня на bg.php или едно от двете, няма значение. И чай ние не сме изкарали никъде, трябва да изкараме тук. PHP, да, забиме Sublime, разбира се. Оправи се, така. Кога беше снята, значи заглавия bg. Ето, променлива. Цак. Точка и запитая. И изкарва го на английски. На български. Как да го направим сега това, че да работи на български, нали? С примерите от интернет, нали, най-често срещаните. Ами, виждаш, че тук са съвсем отделни променливи. И примерно, когато искам да имам за менюто, аз трябва още една променлива, още една променлива за нещо там, за някакъв текст, още една променлива за някакъв друг текст, още една променлива за някакъв друг текст. И какво става? Ние имаме, защото има едно правило, което гласи, че трябва да се именуваш променливите четливо, за да може да разбираш коя променлива за какво. И примерно тук напиша title, и тук напиша примерно image, header, нещо там, нали, ай, 5 реда променлива напиша. И каквото и да напишеш, ти ако продължаваш да пишеш тези променливи, ти ще свършат имената, разбираш, буквално ти след време, след 10-15 променлива ще чуеш какво да пишеш и тук, примерно, ако искаш да си изкараш някакви новини или някакви клипчета или някакви картинки или каквото е било друго, и ти просто без да искаш можеш да презапишеш някаква променлива, разбираш ли? Просто да сложиш едно и също име, примерно е това и тук, да е равно, примерно, на снимката там, нали, на пътя на снимката там, да се визуализира, и това вече става невалидно, защото се презаписва. Разбираш ли? И сега, другия
бък, който е на това, нали? Е, че тук пише BG, BG, BG с някакви ключови, нали, къща се сега тук трябва, трябва да е с правилно, освен заглавие, да е с ключ BG или нещо друго, и тук трябва да е с ключ EN. И сега какво, ако аз искам да сменя езика, примерно EN, нали, ето къде, и бам, това е изчезна. Е, що? Защото тук пише заглавие BG, трябва да е EN. И ето аз да сега е на английски. И това е мега тъпнята, защото те, освен че трябва да променяш файла, който инклудваш, нали, това е задължително, трябва да се промени, но ти трябва да променяш и всяка една променлива, която си декларирал. И това е мега фаснята, няма смисъл от той. Начинът, по който можеш да го направиш, ако искаш да се придържаш към тия променливи, защото това също е вариант, но тъпня, е да са едни и същи. Примерно, тук пишеш title, променливата, да не пишеш с някакви ключови BGMG, ами когато напишеш тук, примерно title, в английската версия да е абсолютно същото, само че стоеността е да е на английски. Разбираш ли? Какво направих? Аре, ето къде е. И сега вече без значение дали ще инклуднал българската или английската версия, ето в момента е на английски, ако инклудниш BG версията, вече е на български. Добре, както виждаш, почти сме готови, нали? Да, ама не баш. Защото, както ти казах, това нещо скоро ще свършат имената на променливите и ще чуеш какви имена да слагаш. Нещо, което аз използвам, това е да декларирам един array без име. Ето така. И точно както е показано, както ми го генерира Sublime, точно така нареждам и стоеност. Значи първо трябва да сложим ключ, примерно ще е title и някаква стоеност. Примерно заглавие. Заглавие, добре. И сега, това нещо му го копним. Всъщност, чакай малко. Ще напишем ето преди area, ще напишем return. Само че на английски. Return, ето къде. И това нещо го копваме и го пействаме ето тук. И вместо заглавие, пишем на английски. Заглавие, само че на английски. Заглавие, бам. И как да достъпим сега това заглавие? Ами, ето тук, понеже ние вече сме инклуднали този файл, ние трябва да го присъединим към някаква променлива. Сега, може да звучи нелепо, как те ще... Виж тук, то се изкарва съдържанието, как те ще го прилепим към някаква променлива. Всъщност, сега ще обясня. Значи, в случай лице да напишеш функция някаква, примерно тест, или REST, или колкото и да го там, и да имаш някакви сметки, накрая да напишеш ехо и примерно напишеш стана. И тая функция искаш да я прилепиш към някаква променлива, така, REST, така, ето така, и искаш тая променлива, нали, да се стои тук, просто да я изкарваш, ей, тук е тези след фултъра, нали, ехо, тест. И какво ще стане сега? Оп, виж, стана. Какво стана сега? Изкарай още и тук, дето е декларирано. Защо? Защото ехото се изкарва на място, където е повикано. Ако използваш return, функцията return ще върне, когато се извика функцията, това е създаване на функция, това е вече извикане на функцията. Когато се извика функцията, тя ще, понеже е с return, ще върне резултата, който е генериран тук, ще го върне към елемента, към който е прикрепена, в случай е нашата променлива. И сега вече се изкара къде? Ето тук отдолу, на място, където искаме. Същата работа е с include-а. Ако вътре в това имаш някакъв файл, който се return-ва, той ще се прикрепи към тая променлива. Иначе ако е echo, ето, виж, array. Нищо, че ето, може да го махнем. Ето, пак се стои. Разбираш, няма никаква файда, че сме написали тази променлива. А когато е return, тя се запазва информация return. Информацията от този файл, понеже е един прост array, се запазва в тази променлива. И сега тази променлива може да я използваме. Първо, чай да видим кое има в нея. Ще използвам printer и ще я изкараме. Така. И има ключ title и равна заглавие. Ако напишем EN, нали, инклудним файл, понеже той е един и същ, само заглавието е различно, ето виж, ключа си един и същ, просто стойността е различна. Така, значи, трябва да има и такива скобички, да, квадратни скобички, за да вземем стойността. Примерно тук ще напишем echo, всъщност lang, и ключа, който искаме, title. И това ще вземе стойността, значи ще влезе тук и ще вземе това,
ключ тайтъл и ще види, ага, това значи пише заглавие. Ами добре, ще изкарам това. И ето ще пише го заглавие. Само че го пише на английски, защото тук сме инклуднали една версията. Ако напишем BG версия, виж, заглавие. Ето, зеса всичко. Така. Това го махаме. И вече имаме изкарано заглавието. Бам, ето, заглавие. Ако е една, пак ще покажа заглавие на английски. Така, почти сме готови. Значи, като направим сега примерно, е това ето къде е с мини. Ми, това го копираме и го поставяме ето тук. Поставяме го ето тук и го заместваме. Примерно тук трябва да е на английски. Примерно multi-lang, само че на английски разбира се. Тая клавиатура се е бала с мене. Multi-lang, website, by, Twitter, Азов. И шрифта ми се бърва. Това е си каквото си иска. Направихме. Така. И сега тук вземем това PHP и го пейснем тук. Ето, в момента е на английски, защото сме инклуднали English версията. Те. Значи, първо сега искам да това нещо да стане и в хедъра. Тваряме си includes, тваряме си header и тук ще пише моя як сайт. Това го изрязваме и поставяме някакъв ключ, примерно PHP, echo, lang. Значи тази lang променлива може да я кръстиш както си искаш, стига да знаеш, че е тя. Може да сложиш две променливи отпред, а не променливи две долни черти, да знаеш, че да си сигурен, че без да искаш няма да я презапишиш. Просто тъй съм го оставил, да може да е по-просто. Така, и казваме lang и примерно header text. Ето така. И сега header text ключа трябва да го сложим някъде тук. Трябва да намерим място. Header text и ще има стойност моя як сайт. Така, и запитайка. И това нещо сега го копваме и го пействаме тук отдолу, на същото място, и тук само ще трябва на английски. Примерно ще е my cool website. Така, тук сейфваме, тук всичко е 6 и my cool website. А, сега е, какво стана? Всичко е 6. BG. Бам, моя як сайт. И заглавието се промени и всичко е 6. А как да направим това с линковете? Ми има два варианта. Значи, може да направим следното, да копи-пейстнем и това в менюто. Меню, ето окей, това са линковете, които са в момента. Ще ги закоментирам. И правя така, и примерно ще има меню, или пък не чай, main меню, защото може да имаш няколко менюта. Main меню. И примерно тия линкове може да си ги копнеш. И ето тук примерно напишеш main меню. Така. Бам. И да, само че, чакай. Трябва да сложим другите скобички, защото другите кабички, защото те става презаписване. И всичко е 6, ето виж. Имаш едно и също нещо, понеже тук е на BG. Copy, paste. И тук сега примерно трябва да напишеш някакви други стойности, които са на английски. А, конфей. Но съм тъп. Както да е, и сега те нататък сега няма да го правя всичкото, просто даже ще го тъпа мишка. Ще се кратя малко, защото съм мега гадния. Така. И след като имам това нещо. Main меню нещо не съответства. Main меню. Така. И тук main меню. Бам. Ето къде е измислен линк, понеже е на български. И сега ако сменим на английски, имаш английската версия на линковете ти. Така, ако искаш да е някакъв array, смисъл, може да ги направиш последния начин. Примерно тук, това да е равно на още на array. И тук примерно да има href, примерно link 1 и т.н. Link 1, 2 и 3. Значи чай да ги копи-пейстна, защото съм баси гадния и съм мързлив човек. Али бе, ако стана това направо, изнервяваме всеки път тук линк 2, примерно с два линка ще го направим, за да не губим кой знае колко време в правене. И това също нещо го копи-пействаме тук, само че тук ще е на английски, ако се успея да сменя на време, линк 1 и тук ще е линк 2. И понеже тук, ако оставим така, ще ни върне, опс, някъде имам, да, оставено, просто е къде. Не трябва да имаме точка и запитая,
само запетая. И виж, показваме array, защото когато изкараме ключ, елемент с ключ, нали, main menu, то вижда, че е array. Същата работа е тук. За тази цел, ние можем да направим така printer, да видим какво има. И да видим къде ги изкараме тия фасни. Ето така. Бам, виждам, че има 0, link 1, 0, 1 и link 2. Така, това нещо може да направим малко място. Е така, просто се го гледаме и тук просто може да кажем, че тая променлива ще пренеше равна elements. Elementus ще е равна това и ето така. И може да сложим един цикъл for each елемент и аз за всеки един елемент да се представлява като link. Променливата, да. Така, това стандарт неща, няколко да обясняваме. Просто изкарвам echo s link и точка, примерно с разделител мога да ги разделяете и точка се пита. И ето, виж, същата работа. Просто си го направи малко по-подредено. Примерно, ако искаш, можеш да го направиш предишния начин, това е така на един ред и да си ги хакнеш самичък разделителите или може ето тук в менюто да си кажеш, примерно, искам всеки линк да се раздели с наклонена черта и т.н. Или пък можеш с такова или с колкото да е било друго. Ти се решаваш вече. Всичко опира до тебе. Видя как се прави, просто имам един съвет за тебе. Нали, първо се направи BG версията с всички променливи ключове и стойности. И след това вече копирай това. И създаването на нов сайт, нов език, всъщност копипейст на файла на BG-то и просто, нали, нов файл. Упс, нов файл, примерно fr.php и това нещо тук просто превеждаш на френски. Те, сега като го направим това нещо, примерно, когато потребителя избере английски, да отваря на английски. Когато избере на български, да отваря на български. Ми, ето тук, отгоре, може да направим една проверка. Ако get променлива някаква има и в, примерно, чай малко да декларирам, примерно asad примерно е равно на sdl на get lang, ето така. Примерно ако lang чакай, аз е равно на n, то тогава ми инклудни на присвои на променливата стоеност, та ария, който е в файла nphp. Ако else if, ако е bg, то тогава bg ми служи. И те надолу за всяка една разновидност на езика. Като цяло, това е добър вариант, нали, по-сигурен вариант е, но може да направиш, примерно ако имаш 20 езика, трябва да направиш 20 проверки, което е малко тъпо. Какво бих направил аз в този вариант и случай е да кажа, примерно, location, къде ми се намират там езиците и тук виждаш, че забивам с n. Примерно аз не искам да е n, ми искам да е тази променлива, която идва с през get. И всъщност, чакай, че обърках кавичките. Така. И сега това ще замести. Намери ми в етая папка примерно bg.php и сега ще направим така. Ако файл съществува, файл долу на exist location, което значи, ще вземе етоя файл и ще провери съществува ли. Ами, ако съществува, инклудни ми го и го присвои на етая променлива. Иначе, може да дадеш някакъв ерор или просто да кажеш някакъв дефалтов файл, който да се инклюдва и в нашия случай това е, примерно може да е bg-то. И примерно е това копи, пействаме include bg.php. И сега вече, какво направих? И сега вече, ако има някакъв зададен get, ето така, lang равно на bg, примерно, ето виж как се показва bg. Ако е зададен на n, бам, n. Ако е зададена на примерно EU, нещо такова, няма такова нещо, няма такъв файл и то скрипт, който генерирахме с една проста проверка, ще види дали съществува и ще каже, ого, това не съществува, значи ще му инклудна BG-то, за да не става някакво пречупване на кода. Те, сега това нещо може да направиш и последния начин. Примерно да имаш някаква форма, ето тук отдолу. Ето тук. Form метод post. Та е една проста формичка, по която има едно select меню. Ето е, за какво става дума. И няколко езика, варианта, нали, които са хардкоднати. Просто пише тук, примерно, ако цъкнеш на български, ще това select менюто
с име Ланг, ще придоби ще придоби валута BG, ако е английски, ще придоби валута N и така нататък. И има един прост бутон, който пише приложи. И сега и тук най-отгоре, просто може да направим една проверка, ако е натиснат и се е тез долу на пост, change lang, така, и ще вземем в избраната, значи езика, който сме избрали, той е стал на пост lang, също го красихме. Сега може да сложим бисквитка, която ще се казва lang, и ще има стойност език, и ще е примерно time, смисъл ще е валидна от сега, плюс един ден, който има 86400 секунди. Така. Това ще е равно на 1. И така, сега, примерно, ето тук вместо get, ще развиваме cookie. Така. И какво ще значи това? Сега, ако сме избрали някакъв език, ще сложи бисквитка, която се казва lang, и ще има някаква стойност там. И ние взимаме тази бисквитка, и ако има такъв файл, ще инклуднем. Ако няма такъв файл с такова име, ще инклуднем BG. И както и да ще, чай секунда само да изберем английски, приложи. И ето, виж, рефрешнахме, и без значение какво пише тук, бисквитката е сложена и вече се използва английския сайт. Ако искам български, приложи, рефреш, ето вече имаме на български. Нищо сложно, нали? Имаш скрипта, който казва как да се оправяш откъде да гледа за езиците. Имаш скрипта с два реда буквално, който казва, нали, коя бисквитка да сложи за езика. Ето това е формичката, може да го направиш и ръчно с get променлива, както видя. И като цяло това е нещо. Ще е редовно блога, SMS магазина, скоро има нова система. Виж каква е. Ако ти хареса урока, дай лайк или се абонирай за мен, за да не изпускаш нови уроци. Абонирай се в блога, там има най-отдолу има една форма за абониране, слагаш си имейла и като има нов урок, веднага ти праща имейл, в случай, че не си в YouTube или пък като цяло, просто е така да може да имаш ремайндър от време на време. Това е, ай се видим в някой друг урок.